гледате предаването Часът на Милен Цветков последния петък, преди финала на част годишния сезон, 21 юли 2006 година. Какво предстои да видим и чуем? В рубриката "Гласовете ви чувам", за да разкажа за изживяния шок в Ливан, ни гостува Кети Райчева след вчерашното й завръщане от Ливан. Отново в рубриката "Гласовете ви чувам" Лальо Метев от Банкя, който се опитва да влезе във владение на своя реституиран имот, но не може, защото е ограден неговия имот от Националната разузнавателна служба. И темата на предаването днес: децата стават опитни мишки за медикаменти. Може би е силно казано, може би е правилно, но в проекта закон на Министерството на здравеопазването, който е одобрен от Министерския съвет, се предвижда лекарствата за деца да бъдат изпробвани върху деца, в зависимост от възрастовата група, в която се използват тези лекарства. Дали това трябва да става или не трябва да се допуска, разговор с Цвета Коева, член на Асоциация родители, по телефона доктор Борислав Борисов, свободно практикуващ консултант по внедряване на лекарства, и Даниела Цветкова, майка на 13 годишен син. Вашия коментар, разбира се, на 9151-255. Накрая в Часът на специалиста Светло Кръстев, който ще представи новата си книга "Искри от любов". Светло Кръстев е на 13 години. Къде е на 13 години Искри от любов го блъскат? Може би е нормално на 13 години да го осеняват такива мисли. Преди всичко обаче, Кети, в гласовете ви чувам. Продължаваме нататък с втората част на гласовете ви чувам. В нея Лальо Метев от Банкя. Ето каква е историята. Лальо Метев притежава реституиран парцел на улица Ропотамо 10 в вилната зона на град Банкя. Там са Бате Бойко, Славчо Христов, Валю Топлото, както вече му викат. Той е, освен че беше шеф на Топлофикация, сега и на Топло, така че Валю Топлото и отгоре господин Метев. Така са в този квартал. В началото на тази година Върховният административен съд е постановил в негова полза господин Метев да влезе във владение на имоти. Той обаче не може да го направи. На 2 август 2001 година комисия от община Банкя отива на улица Рапотамо, за да определи линия за временната ограда. Служители на Националната разузнавателна служба ги гонят с мотива, че това е секретен обект. Мисъл на Лальо, декарите са секретен обект. Това е положението. Разказват, че на времето в този район е имало вили на ЦК на БКП, използвани от партийния елит. Здравейте. Господин Метев. Вие сте всъщност собственик на секретен обект. Да уточня, баща ми. Баща ви е собственик на секретен обект. А той е един възрастен, болен човек, след претърпяна мозъчна операция, и аз съм всъщност неговия представител, който тича по тези негови болки. Значи да разкажем историята на тези колко декара са? Значи, баба ми е закупила... Колко са декарите? Над 100 000 квадратни метра в Банкя през 1938 година. Това е при 9-те. И ги е закупила? Да. И съответно баща ми направи една... Понеже по цирката, аз да ви кажа само, човек е наследник на един от 5 най-богати индустриалци в България преди 44 години. Неговото име е Лальо Метев Чехларов. Циментовата индустрия е била неговото кредо, финансист от световна класа. И човека пожела да умре в България и така и стана 1957 година след Паркинсон и така нататък. Баба ви си купува тези парцелчета, да ги наречем. На 9 септември дядо ми е арестуван. 10 декара ли? Значи в момента са ни възстановени 13, тъй като по различен начин са взимани през различно време, като се започна от 46-7 година, ТПС комисия, после закон за градска собственост, закон за планово изграждане на населените места, преди това има и национализирани, нали, където става за предприятия. Историята на господин Метев продължаваме след рекламите по Нова телевизия. Как не? Митко каза да. Какво? Вие? Продължаваме преди рекламите по Нова телевизия. Аз тогава, за да не съм голословен, все пак това, което споменахте, моля да покажете решението. Решение на Върховен административен съд. И то потвърждава решението на градския съд от 2005 година. С което вие трябва да влезете във владение на тези декари. Имаме тук
скица, схема. Ето я. По-добре мога да я покажа. И аз имам тук средство, да се вика. Ето. Показваме. Може ли да я видим? Ето това са декарите. Тук има едни вилички, които са строени по това време. А освен тия вилички, има и една оградка. Така, която е заградена. Сега да покажем днес, наш екип беше на мястото на събитието и заснее как изглежда имота на господин Метев отвън. Ще го видим ли имота на господин Метев? Кое ще видим първо? Рекламите, имота на господин Метев или мен в кадър? Ето така изглежда имота на господин Метев отвън. Тази оградка е вдигната през 2001 година. Така ли е? Да, около тази. Между 2001 и 2002. 2001-2002. То не може да един ден стигне. По времето, по което е текло делото. 2000-та година заведохме дело срещу мълчаливия отказ на областния управител на град София. Тогава беше Васил Маринчев, бившия кмет на Банкя, който от 1992 до 1998 в качеството си вече на областен управител стопираше по друг начин, нали, възстановяването на същите тези имоти 100 000 квадратни метра, от които тук говорим за 13 000, които са ни възстановени чак през 2006 година. Кой, господин Метев, сброй дела? Кой ви пречи да си влезете във владението на собственост? Значи, законовото положение е такова, че докато се води дело на основание член 6 алинея 3 от ГПК и съответно член 4 алинея 2, ако не се лъжи от закона за съдебната власт, никой учреждение в рамките на страната не може да приема за разглеждане или, т.е. с прости думи да го кажа, не може да предприема каквито и да било действие срещу процесни имоти. В случая... Тоест никой не може да строи такава стеничка? Нито може. Сезирали сме съответно военна прокуратура, ДНСК, Държавната национална... Извинявам се, просто ще се притесня. Няма нищо. Спокойно. Кой ви пречи, пита? В момента район Банкя е длъжен да ни въведе. Тук става въпрос за празна, нали, няма постройки. И сложността е, че това се нарича не въвод, а оградна линия. Протокол се съставя, с който някой от техническата служба, било то главен архитект... Кого се обърнахте с това решение на съда? На последната инстанция на съда. Отидохте ли при някой? При кого отидохте? Значи, законоустановения ред е първо да се деактува имота, ако той е бил държавна собственост. Значи, съответно, подадохме искане до областния управител. Той, тъй като беше осъден и да плати разноските в рамките на 1380 лева, той ги заплати по банков път съответно. Говори за деактуването. За деактуването той не може да го деактува, защото то няма акт за държавна собственост, т.е. той не може да отпише нещо, което не е съществувало. Но парадоксът тук е, че 2001 година Националната разузнавателна служба се явява с някакво постановление на Министерския съвет, което на всичко отгоре е секретно и се отнася за друг имот, Ропотамо номер 2. Тоест някаква частна кооперация, така се оказа. На тях им е предоставена безвъзмездно за управление този имот. Вашия имот? Не нашия. На Ропотамо 2. Но те се настаняват на нашия и на всичкото отгоре за него има процес. Тоест не би могло да се разпорежда който и да било. За земята, за реституцията на господин Метев след рекламите по Нова телевизия. Здравейте, гледате предаването Часът на Милен Цветков. Неволите на Лальо Метев разискваме в предаването. Установихме преди рекламите, че господин Метев се реституира един голям имот в границите на Банкя. Обаче там се твърди, че този имот се стопанисва от Националната разузнавателна служба и вече няколко месеца, след като господин Метев има решение на последна инстанция на съда, да влезе във владение, той не получава това владение. Какво е фактическото състояние и малко история? Три от вилите, тези за които става въпрос за... Фактическото състояние е, че там има 6 вили.
5 построени на този имот отгоре. Една от тях е населявана била от Сава Цолов Гановски, следващото от Пантелей Зарев, последващото от Георги Георгиев Джагаров. Това са били в управлението, единият е председател на Народното събрание и така нататък. Четвърта вила Петър Дюлгеров, който е шеф на профсъюзите, говорят това преди 9 септември, нали? Хората преди 10 ноември, извинявам се, и академик Венко Марковски. Последствие, значи, две от вилите, за които се твърди, че НРС, нали, там управлява или стопанисва, или се грижи, или не знам какво друго прави, може да разузнава, се населява от Филомена Владимирова Марковска, която е наемател на район Банкя. Кой живее сега там? Същата тя живее там, а в другите 4? 180 квадратна метра. В другите 4 къщи кой живее? В следващата живее някаква фирма, всъщност. Дали живее, дали е фирма, не е ясно. Диамекс, някакви диамантска фирма. Да. И нея няма нищо общо с националната сигурност. И останалите 3 са безстопанствени. Просто никой не живее. Седят си, но кадрите показаха, че там има камери, има изградени предпазни съоръжения. И може да има силу за атомни ракети отдолу. Само, че Върховният административен съд, тъй като аз не съм участвал само в това дело, значи също мен е стоял ответник. Нали, обикновено едно дело се води между две страни. Най-малко. Кой беше ответника? Ответника беше държавата. Ответето на областния управител на София. Държавата не каза долу имаме ракети с атомен. Да, или не извади някакви доказателства, с които да каже това е много ценен за държавата имот, който не би трябвало да се връща на хора, които не са се кандидатирали за кмет като господин Вени Марковски, не са негови съветници на господин президента, който на всичкото отгоре е началник на тази служба. Националната разузнавателна служба по чапката на господин президента. Въпреки че там има войни, нали, кой при кого да отидат, при Министерски съвет или при, не знам, папата. Това не ни е вълнуване. Да. Но вие искате да си вземете от Националната разузнавателна служба. Аз искам единствено към нас да се обърнат и да кажат на тази дата, както вие ми казахте в 5:15, заповядайте в предаването и бяхте толкова любезен да ме приемете, да ми слушате и да ми дадете това време. Искате среща с тях? Да, или писмо, в което да е указано. На тази дата, август месец, примерно, ние ще трябва да си изнесеме оттам неща, силозите, примерно. Ракетите. На тази дата, заповядайте. Неколкократно се опитваме вече. Аз трябва да прескоча оградата, това по всички закони е самоуправно действие. Добре, вие ще отидете в полицията и кажете, извинявайте, господа полицаи, аз имам тук решение на съда и ако обичате да възстановите реда и законността в държавата, като ми дадете възможност аз да си вляза във владение. И си отивате и си постилате една черга там на поляната и си лягате и си лежите. Значи, надеждите са ми в новия административно-процесуален кодекс, който беше прият наскоро и който има действие от следващата година, да се регулират нещата и всъщност би трябвало да се случи това, което, нали, докато не бъде изпълнено това решение, да си понесат санкции външните лица, които не извършват необходимото. Това, което ние сме поискали. Съобразно закона. Например, в Национална разузнавателна служба да им кажете, извинете, може ли си изнесете от моя имот? Ами, аз нямам това право да им казвам да си изнесат от моя имот, но посетих Национална разузнавателна служба. Чакаха, взеха ми личната карта, внесоха я някъде вътре, предполагам са направили някаква справка. Аз се обърна към тях да посетят деловодство, за да оставя копия от, заверено копия от решението, за да мога да ги информирам. Най-малкото областният управител на София, който при когото е образувана първоначално тази преписка и при когото е завършена, и трябвало служебно да ги е информирал. Звънях в президентството, свързах се с служител на господин президента и обясних за какво става въпрос. Те ме поканиха в даден момент, нали, когато преценя, нали, с доказателства, с документи да отида при тях. Но аз не виждам какво може, защо трябва да ходя при президента, при кмета на София, при
който и да при било. който и да било при медиите, за да си ползвам мой имот. На всичкото отгоре, тъй като в двумесечен срок бяхме длъжни от излизането на решението, тъй като то е окончателно, да заявиме този имот в данъчната служба в град Банки. И съответно почнахме да си плащаме и данъците, защото дойде... А вие сте платил данъци на имота? Значи, такса смет, данък сгради. Въпреки че това е един реституиран имот, който в 5 годишен срок би трябвало да не мисли. Вие плащате таксата на имота, който Националната разузнавателна въпреки че тази дума не трябвало да е точна. Става въпрос за управление. Управлява. Каквото и да значи това управлява. Предполагам, че не значи, че трябва да се изгради ограда. Може би да се обаче в конституцията и да каже, че дайте си разделим и данъка. Между другото... 50 на 50 или 70 на 30. Не, значи... Има ли кофи за буклук? Има ли кофи за буклук? Кофи за буклук, между другото, няма. Тоест, аз не мога да си хвърля в собствената кофа, която би трябвало там съответно да има, защото сте платил данък смет. И кофи за буклук. На всичкото отгоре, как са се свързали с ток? След като аз не съм подавал за този имот, да бъде електрифициран. Около 20 срещи. Над 20 срещи сме направили с кмета на район Банкия госпожа Йовчева. Тя е крайно добронамерена, между другото, че няма какво да направи. Значи, сигурно някой дига телефона и там техническите органи, които трябва да, примерно, нещо да извършат, отиваме на съд. Това е за съседни имоти по същия начин. Реституират ни го, влизам в аз. Веднъж да си направихме ограда, дойде някакъв човек, бутна я, извикахме полиция, нали, това беше инцидента. Дойде полицията, след 2 дена дойде пак, по наше, нали, ние извикахме, пред тях я разрушиха. Пред полицайите? Пред полицайите, да. Сезирах прокуратурата, тя дига ръце, съдете се нещо това, гражданско правен спор. Човек, който се самонастанил, който няма никакви документи. Във ваш имот? Ама син на генерал-полковник от МВР. Бойко Борисов е генерал-лейтенант, генерал-полковник е повече от генерал. Покойник. Човек е покойник, но той продължава да... Защото бил от една власт, която мислехме, че си отишла. Аз, между другото... Нали живее наблизо? Да. Аз, между другото, тук ще цитирам, казват, навикът бил втората природа на човека, т.е. пресни се свикват да получават, но трябва ли общинската власт да бъде гледаща ги майчица, а мащаха за други? Значи, защото излиза така, с интерес на истината, че вместо общината да... ние сме сезирали за този случай, той не е някаква новост, това са колко години, 92 година до момента. Ти искате да се настаните там, където и Валю Топлото живее. Той е малко по-наблизо, но това го разбрахме сега, след като излезнаха неговите далавери. Или дали са били само негови, защото аз, когато цитирам тези имена... Каза, че Валю Топлото и Бойко Борисов са се кварталци, така ли? Вече, защото... може да се има някакви... А вие и Кралчо Христов живее там? Да. А вие искате и вие да отидете да живеете? А наблизо е била и резиденцията на господин Тодор Живков, който беше един другар на времето си. Той много почина като господин. Като господин? Да, и неговите наследници си ползват имотите, които никога не са с честен труд. Просто така са им предоставени, както на тези лица са били предоставени. Между другото, тази госпожа Марковска плащаше 10 стотинки доскоро. А даже в един момент отказа и да плаща наем. Живее в една двуетажна голяма къща, разгъната по 250 квадратни метра. Без да има основание за това. Прехвърлила е на дъщеря си апартамент на оборище. И всичките тези хора желаят или са имали желание да стават кметове на София, да влизат във властта. И аз сега разбирам защо. Това е, за да могат да се облагодетелстват. А не за да изпълняват на хората, нали, там, това, което им е дошло до глава. И да могат да го разрешат, нали, съобразно закона, разбира се. Никой не иска... Значи, ако аз не бях водил тези дела, би могло да се каже, че съм някакъв човек, който по някакъв начин, нали, иска да вземе на нещо от някого и така. Не стига, че ми възстановяват една ограничена част в възстановимите, разбира се, граници. Не съм искал да ми се възстанови нещо, което...
Не само, че не се дава, но това е принцип в правото. Това е морала. Защо аз да не мога да наследя нещо, което е от дядо ми, от баба ми, а други хора да го ползват и в същото време да имат, нали, по някакъв сложен начин, по разни схеми и така нататък, непрекъснато във вестниците, във вашето предаване, се изнасят случаи, особено по Черноморието, прямо подобни. Благодаря ви, господин Метов. Благодаря. Тема.